Така, здравейте, приятели на Deus Strikers DC, аз съм Supreme King и ето че дойде времето и на четвъртият епизод на RC Cars. Продължаваме с състезанието, което трябваше да минаваме. И стигахме до петото, което са мините. Ще получим на тях $500, ще платим такса 200. Така, като цяло ранкът ни вече е спидсър, това... спидстър, мисля, че това беше нещо като барзак ли? Какво беше точно? Не се сещам за точната дума, но нещо от сорта. Така, колата ни е същата, времетраенето ни е 20 минути и нещо там. Точки 1000 и 330 долара. Така. Както помните, аз си бях апгрейднал бустера на... на левел 1. Двигателът на левел 3. На левел 2, извинявам се. Да, на левел 2. Гумите на... на левел 1. Така. Като цяло двигателът ми е най-доброто нещо от трите за момента. Като цяло мините ще струва 200, така че да. Ние имаме нужната такса, така че да, ще можем да състезаваме на... състезанието и нека да започваме. Виждаме тук вече доста сериозни опоненти имаме. Док вече има и левел 2, както гуми, така и двигател. Доста трудно ще ни бъде, както и Макс Мат. Същото, само че гумите са едно ниво по-слаби. Ние горе-долу сме като тях, ама само лето имаме, нали, ускорител левел 1. И мисля, че имаме шанс да ги бягаме, така че... да, нека да видим. Започваме нашето състезание. Така. За сега сме първи. Така, тази писта между другото е... доста трудна, нали, доста капани има, доста като цяло доста гаден терен си е за състезание. И сега сме първи, което е добре. Като цяло аз тази писта горе-долу си я спомням все още, понеже съм играл преди на нея. И да. Сега тък му виждаме тук доста гаден терен, както вече казах. Така. Опа. Добре, това ми хареса. За малко да ни блъсне, но ние скочихме. Добре. Първо би колко от общо 5. След малко и вече ще сме втора. Да. Като цяло виждате горе до писата. Минаваме покрай мините, покрай... като цяло виждате. Главно е на мини. Не самото състезание. Опа. И тук има един пряк път, сега ще ви го покажа. Както помните, миналия път минах от там, но има един пряк път, а именно този. Има и тук едно малко пространство, един вид, дето предполагам, че има място само за една кола да мина от там, но като цяло е доста добър пряк път. Би ви свършил чудесна работа, ако си имате да наваксате за... имате да си наваксате примерно позицията, ако са ми минали примерно, е доста добър пряк път. Така, въпреки че аз не го ползвам, за да съм един вид по-честен. Така.
И като цяло да, между другото тази писта до някъде им е яка, макар че да е трудна. Като цяло, виждате, че съм до някаква степен и добър на нея, все пак съм играл и преди още. Преди доста време съм играл тази игра и си спомням някои неща от пистата. Не съм забрал чак всичко. Така. Добре, тук малко фел. Така както и да, виждате, че сме на втора позиция вече. Но това не е проблем, ще го минем скоро. Така. Обаче тук и нашият Макс и той вече ползва пряка път. Да, и да ви кажа, понякога, когато вие ползвате пряките пътища, тогава и ботовете ги ползват на следващата обиколка, да знаете. Аз може би и заради тази причина не, нали, не ги ползвам, защото си става гадничко вече. Като цяло и тези ботове на някаква степен са и умни. Запомнят триковете, които вие правите, и ги правят примерно на следващата обиколка. Сещате се, нали, така горе-долу, за какво става дума. Така. Така. Добре. Първа сме. Позиция. Уоу, тук за малко да паднем. Но да, като цяло не паднахме. Опа. Като гледам на мапа, едва ли ще могат да ни бягат. Така. Не ви кажа, аз тук може да имам нитро, ама не си го ползвам. И без нитро си ги бягам без проблем. Все пак имам опит с тази игра. Зато някои знаят вече. Така. Иначе, както виждате, сега малко нали си го използвах, защото не го бях ползвал. Воу, без това. Така. Като цяло. Опа, тук нещо фреймовете паднаха. Както и да е. На определено нещо тези фреймове почнаха да падат. Което не ми харесва. Да, готово, правиха се. Сигурно, защото съм наотворил много, нали, прозорци в браузър и съм пуснал много програми. Най-вероятно заради това е. Иначе сега си цъкам с 60 FPS. Така. Добре, тук Макс Мат се опитва да ни настигне. Но няма да си дадем. Така. Ооо. Това не беше много добре. Така. И добре, тук по изключение даваме, нали, малко нитро, защото се забавихме. Но като цяло си завършваме на първа позиция. Уау! Добре. Така, печелим $500. Още 150, нали, бонус. И 580 точки. Така. Добре. И така.
цяло мисля сега да си апгрейднам нещо. Ранкът ни още е... Добре, добре, така. Ранкът ни се променил, но... Скоро ще се промени. А, между другото... Не съм сещал до сега, нали, да си купувам някоя друга, нали, кола. Може да ги разгледаме. Тази кола ще струва 1250 долара. Някаква военна машина ли? Нещо такова. Да. И като цяло си е доста бързичка. Дига без никакви подобрения 35 км. Което е много добре. И другата... Или което по-точно е последната. Торнадо Бъги. Без проблем ще дигне 43 км. С нулев тунинг, дами и господа. Дори, нищо дори не е и на първо ниво. Нулев, ви казвам. Е, това е истинската количка. 2000 обаче струва. Така. И като цяло това са. Да, между другото, играта, нали, има три коли, но като цяло може до... До крайен предел направо да ги променяте, един вид. От до, каквото сеще там. Цвят, гуми, двигатели, ускорители... Каквото въобще. Така. Но иначе са три коли, но мен наистина... Си ме задоволява това нещо. И да, мисля, първо да си апгрейд на тази кола на Макс, да кажем, и тогава събираме за нова. Или ако пък не, може да напишете в коментарите дали искате примерно да остава тази кола и да събирам, нали, за нова. Както искате вие. Главно за вас е като цялата поредица, но сега понеже нямаме за друга кола, ще апгрейд на нещо по тази, която също не е никака лоша. Двигателят ще струва 730. Така. Това, ускорителят 190 и мисля на него да закупя. 520, окей. И следващото състезание е къмпинг и ще струва 250. Ще го имам на предвид. Гумите ще мога да си апгрейдите, най-вероятно ще вида. И не, всъщност 203 ще му стана. Само с 20 долара не ми стига, както и да е. Но като цяло виждате вече двигателят е на второ ниво, ускорителят на второ и гумите не са чак толкова важни, затова само един път съм ги апгрейднал. Значи тук се лекара, както казах, следващият клип може да кажете дали да продължавам да се апгрейдвам тази кола или да си купувам нова съответно. Защото мисля, че като си купа нова и като я апгрейдвам, ще стане значително по-добра и бърза. Така че да, пишете в коментарите. Естествено, каквото вие решите, все пак за вас го правим, нали? И да, надявам се да ви харесал този епизод. И да, знаете процедурата, коментирайте, лайквайте, абонирайте се и до следващия път.